30 юни в Москва, както и в много други градове и села на страната, се очакваше с интерес слънчево затъмнение. Това рядко природно явление произлиза от това, че Луната за известно време закрива Слънцето. Слънчевото затъмнение в Москва беше непълно. В московския планетарий цареше голямо оживление. Пред телескопите са членовете на кръжока на младите астрономи. В Киев, където слънчевото затъмнение беше пълно, това явление предизвика голям интерес. Обсерваторията на Киевския университет се готвеше за наблюдаване. Тук учените трябваше да проследят и фотографират всички фази на слънчевото затъмнение. Пълното слънчево затъмнение продължава обикновено 1,5 до 2 минути. Съветските астрономи направиха ценни научни наблюдения. Връх Столетов, паметникът на свободата. По тия места, оросени от кръвта на руси и българи, проляна в величавата борба за нашето освобождение, бе проведена среща на мира за Търновски и Старозагорски окръзи. Подпредседателят на Националния комитет за защита на мира, Георги Пирински, изтъкна: силата на борците за мир е в правотата на това дело, в готовността на народите от целия свят да бранят мира. Иван Яковлевич Ефремов, съветник при посолството на Съветския съюз в България, поздрави присъстващите. Българският народ, който е дал скъпи жертви за своята свобода, не ще престане да се бори против войната, в защита на мира. В землището на село Огняново, Пазарджишко, има богати залежи на чист варовик. Преди години варовикът се преработваше по примитивен начин, а сега в съседство с добре разработените кариери са построени модерни пещи за скоростно изпичане на вар. На кариерите миньорът ударник Стоимен Попов е изобретил макара, с която компресорният му пистолет действа сам при най-труден терен, заменяйки 2-3 работници. Бригадата на Стефан Стоянов е повишила близо 3 добива на вар, като ускорява ваденето на варовика и по-често пълни пещите. Все по-качествена и евтина вар доставят за строежите на социализма у нас варовите пещи край село Огняново. Просторните разорани поля очакват грижливите стопани. В землището на село Пролеша излезе на есен на сеитба бригадата на Цветан Марков, първенец на машино-тракторната станция София. Зърното е подбрано, прочистено. Машините са готови. Бригадата изпълнява редовно дневния си план 140%. Бригадират и агрономът на станцията Страхов установяват: засято е на нужната дълбочина. Селски стопани, навременното засяване на зимниците дава възможност на посевите да се вкоренят, предпазва ги от измръзване и суховей. От държавната риболовна база Созопол излезе на лов за делфини бригадата на Никола Гребенаров. Тази година делфиноловците изпълниха плана 110%.
За сезона те доставиха над 1770 тона делфини. Внимание! Забелязва се стадо делфини. Няколко предварителни изстрела насочват животните към желаното място, което ловците бързо заграждат със специалната мрежа гъргър. Прибрани в ограничено пространство, делфините вече са лек прицел. А и ловците са опитни стрелци. За един само курс бригадата улови 250 делфина. От тях ще се получат много ценни суровини за индустрията – делфинова мас и финни кожи. Стадионът 9 септември в Пловдив е завършен. Със своите 25 000 места, 6 коридорна атлетическа писта, удобни съблекални и бани, той отговаря напълно на условията на модерната техника и спортните изисквания. Завършен архитектурен вид придава на строежа 30-метровата кула, символ на спортна слава. Хиляди трудещи се от града дойдоха тук в деня на откриването, 9 септември. Стадионът осигурява на пловдивските спортисти отлична възможност за повишаване на спортната техника и завоюване на по-високо майсторство. След кратък доклад, секретарят на градския комитет на партията в Пловдив, Коста Чекеларов, обяви стадиона за открит. Ботю Ботев поднесе приветствие от името на Върховния комитет за физическа култура и спорт. Първият спортен ден на новия стадион. В стегнати редици премина пловдивската спортна младеж. Лекоатлети и гимнастици демонстрираха своите постижения. Празникът завърши с футболна среща между румънският отбор Динамо от град Сталин и Спартак Пловдив. След оспорвана игра, гостите и домакините си поделиха победата. 3-3. Новият стадион в Пловдив е ценна придобивка за физкултурата у нас.